Tell me. We met first time at the end of 90s, if you remember, in a cafe which was next to Checkpoint Charlie. Then I think I gave you this project. Yeah. But you were involved 2-3 years later. What made your interest to the movie? The title first. The title, I think, not so many movies have such a good title. The title of the book is It's a Big World and Salvation Lurks Everywhere. So even in the title you have, I think, one of the main elements of the movie and of the novel, and that is that salvation does not come usually in the expected manner. It was very difficult to write a good screenplay out of a novel, a good novel. It's always very difficult. Better the novel is, more difficult it is to make to write a screenplay. And we know how many versions we wrote. No, it was 15. 15 versions, yeah. От намирането на книгата до започването на снимките минаха 7 години, а до момента, в който филмът е готов, минаха 8. Което, нали, е един доста дълъг период. Нали, всички казват, че за европейска копродукция от такъв мащаб това било такъв нормален период, 7-8 години, но от друга страна пък това са 7-8 години от живота ти, така че... The bizarre thing is that it took me about 7-8 years to write the novel, and it took Stefan 7-8 years to turn it into a film. So evidently it's, you know from the Bible, 7 years is a very important period of time. Тук е Карло, когато ти се връщаш, е там баба Сладка съди цветето и ти отвън влизаш. И всъщност, ей, тук ви е среща. Може ли малко по-тихо? Април започваме снимането на този филм, за който в момента събираме хора. Действието се развива някъде края на 70, началото на 80-те. За едно семейство от мъж, жена и дете и майката и бащата на жената, които ги принуждават тогавашния режим, зета да пише против тъста си, да го шпионира. И младите хора, понеже зета не може да издържа да говори против своя тъст, който много уважава, решава да избяга в Триест със семейството, да избяга от България. Ти звучи сериозно! Това е проблема! Не си разказваме, бе. Не разказваме си. Не си разказваме, бе. Какво не сериозно, бе? Паприка. Да, чушка. Чушка. Чушка, да. Чушка. Чушка, да. Това трябва да е лук. Краставица. Лук. Лук. Диня. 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 Заповядайте. Опитайте тази салата. Опитайте тази салата. Добре. Доста е за днес. Достатъчно за днес. Папа пия пиве, пипе, пейбе, бебе, бебе, бе. Стоп. Папа пия пиве, бие. Тя говори на унгарски, аз на български. Айде кажи! Айде кажи! Шкимбе! Шкимбе! Човек! Човек! Ich möchte so gerne. So gerne? Gerne. Ich möchte so gerne. Ich möchte so gerne. Ja, sam pehan, ja ne govorim bulgarski, ali v filmu govorim. Kupi si karta, gledaj si premijere i vidiš. Joj, sad zbrkam tu i bulgarski i hrvatski, to je sad,
Kako Miki kaže, balkanski esperanto. In the very beginning it was Bulgaria and Germany, and then Slovenia joined the production, and then Hungary. В рамките на един филм се събират хора от децевика цяла Европа, които имат за цел да направят един филм да я чита. Добър! Айде бързо пак! Тишина, спрете отвън улицата. Зуи къде то? Сам някъде? Да. Той е... Добре, айде да снимаме! Айде, особи за снимки! Тишина, моля! Всичко е везано бе во филм, всичко. А то, той што видиш и той што не видиш, во кадър, ван кадър, камер, всичко. От почеток, от сценарии, до та среќа да тај први ден на снимање зачне после 7 години од работа. Припреме. Тоа не е лако. Страшен шанс беше, че можехме да бачкаме с Мики. Той е световен актьор. Той не е само сръбски или европейски, невероятен актьор. И той е още едно голямо потвърждение на факта, че колкото един актьор е по-голям, толкова и по-свестен като човек. Мики е невероятен човек и невероятен актьор и беше страхотно, че участваше. Не само за мене, за целия екип той беше огромно богатство. Мики е еш такъв дух или човек. Я нега могу питати, у ствари, ако ми е нещо трудно или тежко и тако. И он е увек ту и мисли, не мисли само на себе, него исто мисли на партньора, знаеш, ето суд. То сам сада ја. In our story, the young lad, Alex, who's just survived a terrible accident, wakes up with amnesia. And the doctors go the normal way. Special treatment with medicine and shocks and whatever medicine says. But Bai Dan, who comes from a completely different world, says that cannot be the right way. This is not the salvation that I see. Охка, мрънка, като някоя баба. Ау, аз! Трябва ти промяна, момче. Няма нищо по-хубо от промяната. So at that point, Bai Dan chooses a way which seems completely foolish, a way of provoking Alex by playing backgammon with him, and then by taking him on a journey with a tandem together through Europe and back to Bulgaria. Bai Dan, той е анархист, той е гуру, той е философ, той е табладжия, той е и пич, да го кажем. Какво правиш, Саша? Пия си лекарствата. Какви лекарства? Антидепресанти. Коензим. Това е за имунитета. Хайде ги видим. За дишането на мозъка. Как можа? Сега, откъде да... Сега с това ще ти диша мозъка. Гаранция. Айде, айде. Сигурно, що се тиче скрипта сега, да е Алекс... Добро, он е с 6 години дошъл в Германия. Аз съм там роден. Али има ипак нещо. Аз мисля да ипак Алекс много више се усеча као германец, него као българин, али и то е много трудно речи. Търсихме немски актьор от балкански произход. Направихме кастинг в Берлин.
който се явиха много хора, много немски актьори, и Карло Любек просто го спечели. Ако ме неко пита, например, що съм, я увек кажем да съм и майка и баща от Хрватска. А никак не кажем, аз съм хрватин, уствари, а ес съм хрватин. А и никак не кажем да съм германец, нега да съм нещо, увек нещо измежду това. Ами аз мисля, че Стефан Командарев около 80% от филма си го направи с избора на екипа. Какво искате от мен? Приказките срещу властта ги записваш. Четливо и изрядно. На останалите табладжи също. И твои колеги, ако се изпуснат, сведените ми ги носиш на мен. Обикновен човек. Абсолютно обикновен човек. Изпаднал в една ситуация, в която трябва да избира или да продължи да живее честно пред самия себе си, или да се поддаде на ниския морал. Христомата Вчев, той е много, много близък като, като начин на мислене, като начин на живот до, до Васко. Той е подобен човек, импулсивен, силен, не примирява се. Готови ли сте за камера? Спираш ми играта. Не мога да продължа напред. Гледай се. Винаги имаш ход. Реших да избягаме. Какво? Няма да тръгна! Няма да тръгнеш? Няма да тръгна! Или тръгваш, или при какво сеш? Не знам дали, когато отишъл там, е видял, че иска да живее точно така. Не знам дали, когато е намерил себе си, е останал доволен. Но пък за сметка на това, са му се случили любопитни неща. Те бягат от България с огромни мъки, успяват да излезат, с идеята, че ще попаднат в Италия, че малко ли много там ще бъдат приети като герои, които са се измъкнали, че ще попаднат в обетованата земя и че всичко ще е супер. Само, че попадат в един лагер, който е с огради, пазачи, ужасни условия и там изкарват много дълго време. Лагер за начално военно обучение. Пресъздадохме лагера в Триес и то го пресъздадохме общо взето доста добре. Част от местните хора станаха италианци, друга част станаха лагерници от цяла Източна Европа. Тези от ромски произход си останаха от ромски произход и така. Днес ни е много тежък ден. Имаме каскади, имаме бой, имаме актьор, който трябва да свърши в 2 часа. Това са супер тежки епизоди. И ако вие ни помогнете, ще успеем. Ако не ни помагате обаче, днешния ден ще бъде загубен. Два дубала, два общи да направим на кръга цак-цак. Който има още едно обръщане. Аз съм от отбор. Да. Ти просто разпираш да не правим джабала. Показахме, тихо. Начало! Папа пия пиве, пипе, пей, бе, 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 бе. Малкият Сашко, той е бил точно на 6-7 години, когато е била истинската история. Здрасти, аз съм Сашо. Моля, не чувам. Кажи ми го де. Хай.
Здрасти, ето. Имало е такава история с едно малко унгарско момиче, има и в книгата и... Благо? Ебе? Благо в киното човек трябва да прави такива неща, но не мога, нали? Няма да го получиме това. Изненада я, как тя се дърпа? Айде сега той си направи каквото си иска. Ако не е, той си. Да, бе. Много е готи. Е много е добро. Е много е добро. Да, си чунах я. Да. Може да го видя кадра? Ето виж, дайте на нея рейми. Бабо, дядо, чувате ли ме? Имам си нова приятелка. Тя се казва Марта. Мама и тати са добре. По цял ден ядем спагети. На мен ми е тъжно за вас, но не плача, защото тати ми каза да се държа като мъж. Светът е голям и спасение е дебно от всякъде, а за една актриса спасението е хубава роля. И за мен тази роля дойде в един момент, в който наистина чаках спасение. А пък кастинга беше, може би, повече от година преди това проведен и вече престанах да се надявам, макар че намерих романа, прочетох го и много ми хареса Баба Сладка. И изведнъж, след като вече почти бях решила, че няма да се снима филма или поне аз няма да снимам, звънна на телефона и ми се обади Стефан Командарев, режисьора, и каза: Людмила, обаждам се да ти кажа, че започваме филма. Вълнението, разбира се, беше огромно, трябваше да седна на стола, защото... И радост, и щастие за това, че някаква мечта ти се е сбъднала. Много е готово. Мале! Готино, готино бе. Много е добро това. Просто... бати. Много е добро. Когато прочетох книгата и стигнах до момента, когато Баба Сладка посреща Сашко, още тогава се разплаках и това ми беше маркера, че тази книга е силна и въздействаща. Спомням си, че бях изключително щастлив, когато снимахме този момент в Карлово и аз го видях това нещо, как се случва пред мене на монитора, реакцията беше същата. Има две важни неща. Едното е историята и другото каста, т.е. тези хора, които разказват историята. Историята се разказва с едни актьори. И когато те са правилно избрани, те правилно разказват историята. Те са убедителни и хората им вярват. Това фарт е към 35 метра. Така наречения френски фарт се нарича това. Добре, айде това. Чаткаш ли френски фарт това? Ще е наклонен надолу, не е нивелиран. Дъжд! Бегай, дъжд! Пускай! Давай. Най-интересно ми беше да снимам в Германия, да имам германски екип. Да.
мен ми беше забавно дали мога да интегрирам български екип добър, защото аз имах много добър екип. Европейски. Аз имам най-добрия екип в България, мога да кажа. И ми беше забавно да разбера дали мога да интегрирам моите хора с техните хора. Само тези ръбове трябва да са. Ляво дясно да ви. Чаква, това е извън кадър. Леко наляво, ако дадеш, съвсем леко. Не искаш да изглежда красиво. Супер. Супер, брат. Грейт. Спокойно, 15 човек има. Енди, лосфар. Hallo, ich bin Udo. Ja, wir haben vor, hier einen Überschlag zu machen. Ich werde ungefähr mit 80 km/h anfahren und wir werden uns dann ein- bis zweimal überschlagen. Hoffen wir. Die Brücke ist sehr nah. Wir müssen sehen, weil wir die natürliche Böschung ausnutzen wollen, ob es so funktioniert, wie wir es berechnet haben. Wir haben einen schönen Bügel drin und speziellen Sicherheitsgurt. 4 Punkte. Kommt's. Oh, ist dann ziemlich sicher, weil man kann mit der Schulter nicht aus dem Gurt rutschen. Okay. Аз ми се изправих косите, като видях как излетя тая кола, как се превъртя и падна. Спомням си, че всички стояхме, като никой не смееше да шавне. Този човек жив ли е? Какво е положението? Много готино за всеко хълмче, как изчезва колата и би трябвало в другите кадри ефективно да. И в този, и в този. Пушеци. Е така. Имаме германски екип, да имаме германски актьори, което беше иначе немислимо да стане. Невероятни професионалисти, страхотен екип бяха немците. It's a great experience for all of us because we receive new knowledge, exchanging experience between each other. Има един момент, който забавяш ритъма, защото си го видял, че е наше момче. В един момент го виждаш, това, че седи и блее отстрани. Отиваш и го дърпаш. Айде бе! Това е просто за него. А? Това е просто за него. Къде е това? Кой? Кой в кой момент? Стефане, аз съм... Аз съм помня с Бугари, да дойде. Това се за ние да... Аз съм си... Това китара има сега, дай китарата му. Двете средни бели да ги смени с сини. Значи музика е таква, jer je malo narodna, malo etno, и треба да свако на те музике наше како да игра.
Видяли бащини ми двори и не чули майка да говори. Тази песен Облачеле бяло е нещо като неофициалния емигрантски химн на всичките български емигранти. Това е темата на пътуването, на носталгията, на прибирането вкъщи, най-топлата тема. Филм е по-скоро за това, за да знаеш къде се завръщаш, да знаеш откъде си тръгнал, да знаеш откъде са ти корените. Ако там насетне, като знаеш това нещо, светът е голям и спасение да е от всякъде. Спасението не е нещо окончателно. Спасението е, има много образи, затова дебне, но освен това, постоянно трябва да се подновява, постоянно трябва да много да се търси.